Уважаеми зрители, за поредна година омбудсманът на републиката се е заел с една благородна благотворителна инициатива за наближаващия празник Великден. Тя се казва Великден за всеки тази инициатива. При мен сега е Майя Манолова. Здравейте, заповядайте, госпожо. Здравейте, заповядайте. Сега бих се изкушил да ви питам за всичко това, което се случва в държавата. И вие, предполагам, и като човек с гражданска позиция, ще ми отговорите за вашата позиция, но по-добре да кажем за това, което правите като благотворител акция, че това е нещо добро и нещо, което кара много хора да се чувстват поне малко по-добре на празника. Така е. Кампанията Великден за всеки започна и беше замислена като кампания за възрастните хора, за пенсионерите, за най-бедните от тях, които не могат да посрещнат достойно даже светлите християнски празници. Но реално тя се превърна в кампания на всички българи. Защо? Защото събужда доброто, защото събужда съпричастност, защото събужда човещина. Вие за втора година я правите, нали? Правя за трета година. За трета година. И вие за трета година подкрепяте тази кампания. Вече не се налага да обяснявам какво представлява тя. Всъщност аз съм само нейният инициатор. Хората, които даряват в тази кампания, са тези, които правят кампанията. Всъщност доброто живее у българина и много малко е нужно да бъде, да бъде събудено. Това, от което според мен ние крещящо се нуждаем... Извинявайте, вашата работа на омбудсман не е ли да всъщност други неща се занимавате, не да правите това? Да правите благотворителни кампании. Всъщност, вие защитавате и би следвало по вашата, като ваша длъжност, защитавате хората. Вие справяте, между другото, полагате усилия. Това е начин да бъдат защитени хората, които имат най-голяма нужда от подкрепа. Това са възрастните хора на България. Още повече, че кампанията вече не е моя кампания. Тя е на всички тези, които са готови да направят добро, да дарят. Някак си на хората им идва в повече да се събуждат всяка сутрин с новини за убийства, за грабежи, за бягство от затвора, за рискове, за заплахи. Може би поне на Великден е добре да се събудим с усещането, че сме направили добро, добре, дарявайки в тази кампания. Какъв е анализът ви на предишните кампании? Миналата и по-миналата година? Някак си не мисля, че добротата се измерва в числа, в пари или в тонове събрани храни. Около 1 милион в пари и в храни се събира в рамките на всяка кампания, които стигат като ваучери за храна до около 30 хиляди пенсионери. А вече не сме пресметнали колко храна, пакети с храни, колко други добрини се случват в рамките на тази кампания. Всъщност, крещящата нужда на българите от добро, от добри новини, от доброта е в основата на тази кампания. Питаха ме наскоро дали държавата не е длъжник на пенсионерите и слушайки така шоуто, скетчовете преди моето участие, всъщност това, което се запитах и ще запитам и вас, е всъщност кой е държавата? Държавата сме ние. Държавата сме аз, вие, зрителите, държавата пенсионерите, тези, които даряват. Така че отговорността за това какво се случва в държавата е наша. Отговорността и за безобразията, и ако щеш за шоуто с избягалите затворници и с положението на пенсионерите, отговорността е наша. Всъщност ние сме длъжници пред себе си, пред децата си за всичко, което се случва в държавата. Това е своеобразен вътрешен дълг на нас към самите нас за начина, по който живеем, за качеството на живот, за справедливостта, за безобразията, които се случват, за абсурдите, които се случват. Някак си не можем да си внесем отвън нито човещина, нито справедливост, нито нормалност. Просто трябва ние да си ги създадем. Абсолютно сте права. Искате ли да обявите нещо сега по случай идващите великденски празници, нещо, което касае кампанията, която вие подемате за трета година? Всъщност ние сме вече на финала на тази кампания, така че всички, които все още не са успели да се включат, могат да го направят с дарение по банковата сметка, която е обявена на сайта на омбудсмана.
и на Българския червен кръст, или просто могат да пуснат един СМС с 1255. Това е един лев, с който ще подкрепят бедстващ пенсионер, ще помогнат за трапезата на възрастен човек, който има нужда от подкрепа. Така че, ако не са направили друго, 1255 е нещо, което мисля, че всеки работещ българин би следвало да може да си позволи и да направи това добро не просто за възрастните хора, а и за себе си. Някак си мисля, че на всички ще ни е по-светло, ако сме дали нещо от себе си за празник. Благодаря ви. Всъщност аз исках да ви питам и за други неща, но ще ви поканя след Великден, защото ме вълнува тази история с двойния стандарт на храните, които са в Европейски съюз, да речем разликата между България и Германия в това отношение, както и за личния фалит. Това е нещо, което го няма само в България, което е ваша полезна инициатива. Ще ви покарам обаче след Великден, защото това искам да е по-пространствен и по-дълъг разговор. Уважаеми зрители, представих ви омбудсмана Майя Манолова.